приятели, отново сте с канала New Way Salt Boy за поредния епизод на кариерата с Барнсли. Именно тежко домакинство на Мидълсбро, които са 12-ти. Ние сме 9-ти след страхотните двубои, които изнесохме. Доста победи натрупахме, както и съответно и точки виждате. Една точка разликата до заветната 6-та позиция. Надявам се и този матч да бъде добре изигран от нашия отбор и да вземем пълния пакет точки. Не съм сигурен предишния матч, мисля, че паднахме от Мидълсбро с 1-2. Може да ме поправите в коментарите. Ако се бъркам, ново notification, нека се пак да погледнем и пише някакво едно. Player chats. Коли Удро е доволен, че сме му дали шанс да играе. Няма как да е. Прелено навлезна в топ форма. Измести нашия голмайстор, както и на първенството, Карлтън Морис. Мисля отново той да стартира титуляр. Нека се префърляме към стартовите състави. А вие не забравяйте да се абонирате за канала, да пращате един лайк на видеото, ако ви хареса случващо се до момента. Много ще ми помогнете. Благодаря ви. Всички са във форма, може би именно само Коли Удро ще стартира. Виждате, вече е плюс 5 на неговия оверъл. И определено играе най-добрата си игра от началото на сезона. Трябва да запазим този момент и затова ще го използваме. Сега се прехвърляме на Forest Park Stadium за първото полувреме между Барнсли и Мидълсбро. Приятно гледане. Всичко е готово за началото на двубоя. Ето Аран Лейла и Сека на вашите екрани. 3 гола в последните 3 матча. Загрява. Forest Park Stadium препълнен. И се излива проливен дъжд. Очаква се играта да бъде доста бърза. Да видим кой ще се възползва от това. Айде към първия седи си сигнал. Топката ще е в полза на гостите. Добро завръщане направихме. С победа 1-3 над Hull City. Над тигрите. Толкова гости. Прямо играем по-добре като гости. Да видим дали ще затвърдим добрата си форма. И като домакини. Срещу Мидълсбро. Опит за добър финт на Деванте Кол. Спрян от Тейлър. Патино. Отново към Деванте. Може би към Хъчисън. Хъчисън добре обърна фронта на атаката към Лева и Сека. И Сека към Морис. Морис спуска дълга топка към Коли Удро. Изпреварен. Ще има все пак странично фърляне. Нека да видим как ще мине атаката. Назад към Лева и Сека да видим. Добре се завъртя. Към Хъчисън може би. Точно така. Хъчисън. Към Коли Удро. Удро. Добре с гръб. Много към Исека. Постепенна атака, не бързаме. Исека са с възможност за центриране. Правило! Изчистена топка. Вите там не можа да отнеме избитата. Да видим възможност за контра. Конали. Патино се връща назад. О, този синен пас как беше вариант от Спорар. Силики. О, там е Британ. Лош пас. Към Андерсън на спокойствие, не. Към Патино, малко по-рисковано движение. Чарли, към Исека. Исека към Вита. Вита към Яндъс. Страхотен тръгълник тук. Добра възможност за контра. Исека обаче е сам. Ще пусне към Удро. Хъчисън се е включил в атаката. Удро добре въде. И вижда Британ на десния фланг. Страхотно се развива тази атака до момента. Центриране колан Британ назад на града. Хъчисън е там. Изпреварен. Патино трябва да вземе тук изчистената топка. Тя в Яндъс бавно обработи мерка към Яндъс топката. Спорар. Патино с хубав шпагат. Нямаше нарушение. Страхотен Чарли. Добре Вита пресече подаването. Исек към Удро. Добре се завъртя Коли. Ще върне към Патино. Той към Деванте. Деванте към Коли. И трябва да спринтира. Не, отказа се Деванте Кол. Патино. Топка за Яндъс. Вим Яндъс. Ще стреля удар. Блокирана. Хъчисън. Към Патино. Патино към Деванте Кол. Много добре. Центриране на Деванте Кол назад на града. Там е Удро. Не можа да свали топката.
Добър натиск от страна на нашия отбор. Тук какво поемане и какво завъртане. Хеликс с нарушение. Този пас няма да бъде достигнат до Фишер. Напротив, страхотен пас. Вите и Сек срещу него. Фишер добре се разправи с двамата, центриране, удар. И Мидълс Брос първо си положение вкарват. Каква контратака. Какъв пас към Фишер. И 0 на 1 за гостите отбора. Слава намеса на нашия ляв фланг там. Британ между двама. Централна нападателя ни на Боро остана. Никакъв шанс за Аран. И така, като не вкараш, ти вкарват. Клишето винаги работи. Държахме инициативата, имахме добри атаки. И от двата фланга. Като цял удар нямахме. Но владеехме инициативата. Сега Деван такова с хубав финт. Напредва. Ще пусне Коли Удро там. Защо се изключи Коли Удро? Британ ще вземе отбитата топка. И ще пусне към Исека. Удро. Взима първа там. Хъчсън. Ще стреля ли? Удар на Омари Хъчсън. Рикошет. Добре. Се отбранят в улиците на Боро. И добра възможност. Ето го майстора Конали. Този пас няма да мине Андерсен там. Така изчисти. Перфектно. Се получи дори пас. Добра игра на Хъчсън. Да видим. Хъчсън или Удро. Подава към Удро. Удро движение. Удар на Коли Удро. Какъв гол. Барнсли отново са в срещата. Един на един. Минутата е 24-та. А кой ако не? Коли Удро. На върха на атаката засича от движение с левия крак. Страхотно изпълнение. Немалко работа свърши. Омариха, че съм в центъра на терена. Като запази въдането на топката. Видя празното пространство. И за Коли Удро остана завършващия удар, който хич не беше зле. Обърна посоката на движение на топката. В обратния ъгъл. Никакъв шанс за вратаря. Един на един. Топ форма сме и играчите го показват. Още вече почти всеки мач допускаме гол, но какво да се прави? Знаете, защитата ни е слабото звено. Хъчсън отново с добра намеса в центъра на терена. Ето го проклятието на коментатора. Веднага загуби след като отне. Са възможно спор. О, какъв клуб пас имаше ли за сега там на Фишер? Този път имаше. Много бърза игра на Мидълсбро в тази атака. Колко елегантно пропусна спора топката. И му пита да намери своя съотборник. Той беше зад гърба на защитата. Андерсън. Патино. О, много спорен пас на Чарли Патино. Опита към Британ, вместо към Девант Кол. Сега добра възможност за Мидълсбро. Ще има ли удар? Магри. Браво на Вита. Хеликс след това допомогна. Пасте за Яндъс. Той сваля към Патино. Възможност за добра контра. Патино към Девант. Той към Коли. Коли как ще изиграе ситуацията? Забави ли се? Не. Добре гардира. Патино към Хъчсън. Сега е възможност да пусна към Коли Удро. Лош пас този път на Мари Хъчсън. Може би трябваше да поизчакаме още малко. Тейлър на левия фланг. Пуска към Конали. Отново Тейлър. Отново Конали. Ще има ли взаимодействие между тях отново? Този път към лева Сийки. Тейлър на фланга ще центрира. Там излиза Аран и лови. Не е обезпокояван. Ще пусне към Патино. Андерсън. Британ. Страхотна преса. Трима човека около човек с топка. Андерсън обаче великолепен пас към лева Исека и възможно за добра контратака. Вид. Исека защо не тръгна тук? Забави нашия устрем. Яндъс. Исека сега е тръгнал и ще получи великолепен пас. Исека с едно центриране за награда. Хъчсън увисва там. Малко душка дойде топката. Тейлър Ваде. Може би един от най-дейните футболисти заедно с Конали. Състава на Боро. Там Аран излиза и прибира тази топка. Патино. Към Кол. Кол опит с Фин. Тейлър безпогрешен. Хубав шпагат на Патино обаче.
Силики. Лева Силики. Ще върна назад. Коли Удро се поприбрал малко. Браво на Патино. Страхотно пресече топката. Успя и да подаде. Деван тако. Ще пробва ли един на един? Какъв шпагат там на централния бранител на Боро. Страхотно. Отне топката без нарушения. Магри. Хубав финт. Яндъс увисна. Може би длъжник през това първо по време мерка към Яндъс. Добра атака. Ще има ли удар там? Хубав пас! В коридорче Аран беше съобразителен. Излезна и пресече подаването. Матчът изведнъж се изостри. Хъчесън към Вита. Яндъс. Хъчесън към Британ. Деван такова не е в положение на засада. Ще набере ли? За малко да изпусне топката, прави го Тейлър с великолепна игра на левия фланг и в защита и в нападение. Минутка до края на това по време. И ние загубихме така нелепо топката. Спорър, ще има ли удар? Добър вантаж. Магри. Магри, това ще бъде 1-2, може би. Естествено, много слабо, много слабо. Представление на защитниците на Барнсли. И Боро излизат напред в резултата. Но отново в тази 48 000 минута заедно с продължението. Тежко, тежко беше това попадение. Няма как да не сме разочаровани. Нека видим статистиката от това първо по време. Да твърда, че равностоен матч се получи. Да не кажа, че бяхме по-добрия отбор. Ето и цифрите го доказват. Но най-важните са едно за Барнсли и две за Мидълсбро. Нека се прехвърляме към втората част. Мисля даже преди да се прехвърлим. Мари Хъчесън прави добър матч, но ще пуснем Амина Баси. Още по-атакуващи, още по-добри. В предни позиции да бъдем, трябва да връщаме още един гол. Поне да се доберем до равенството. Се си мисля, че и първият двубой срещу Боро паднахме 1-2. Резултат се повтаря. Ако бърка, може да ме поправите в коментарите. Ще се радвам да чуя вашето мнение как се развива кариерата до момента. Сега добра атака на десния фланг. Британ излиза. Ще центрира ли? Забави ли се? Не. Хубаво центриране. Нямаше обаче кой там. Патино трябва да я отнеме. Браво Чарли. Лош подаване обаче. Възможност за контра. Пресече я Чарли. Прави грешката си. Грешката на Исека. Много борбени футболистите на Мидълсбро. Възможност. Фишър. Добро двойно подаване се получи там. Хели Ковач възстанови позиция. Яндъс. Длъжник през първата част. Нищо от него. Сега добър пас направи. Деван тако. Към Баси. Ще пусне към Вита. Вит с едно може би към Исека. Точно така да видим Исека на фанга. Ще пробва един на един. Затворен добре. Връща към Вита. Топката ще бъде за Амина Баси. Баси към Коли Удро. И трябва да спринтира. Удро върна към Яндъс. Яндъс ще навлезне ли? Забави се. Много е муден мерка към Яндъс. Въпреки това ще отнеме топката там. Ще има ли напрежение? Сами на аут линията. Добре гардира там футболиста на Боро. И се измъква. Джик Стил. Така скри топката. Яндъс. Първа. Браво момче. О, това е за жълт картон. Добър авантаж. Не мога да се възползваме от бързо организиране на атаката, обаче. Топка за Британ. Той пуска към Деванте и тръгва спринтира на фланга. Деванте реши друго продължение на атаката. Амина Баси удар. Какво специално е там на вратаря. Вим лева и сека. Вит ще върне към Хелик. Хелик да не сбърка само. Добър пас към Яндъс. Яндъс към Амина Баси търси пролука. За малко да я намери. Патино обаче я намира. Добро разиграване. Удро ще пусне към Исека. Удар на Исека от малък ъгъл. Каква на най-стална вратаря на Мидълсбро. Ето го и жълтия картон за нарушението по-рано на Дарнел Фишер.
Мисля, че е време и за нашия отбор да се створи някоя смяна. Мерт Хаканен Дъс ще напусне. Ще пуснем Ромал Палмър. Ще не прибягваме до Карлтън Морис. Но мисля, че неговото време ще дойде. Конъли напуска голмайстора. Един от голмайсторите за Мидълсбро. И ето го и Мерт Хаканен Дъс. И на едно място Ромал Палмър. Лева и сека за топката. Ще потърсим стандартно изпълнение към Хелик. Хелик над скач там! Но много лошо над вратата. Много лошо изпълнение. Ще има ли късо изпълнение тук на аута? Няма. Андерсън може би първа там трябва да вземе. Браво на него. Ами на Баси. Към Коли Удро. Вие ми сека е тръгнал да спринтира. Удрал с интересно подаване. Но добра, играе в защитата на Боро. Вита, взима ли там топката? Браво. Басин обаче не мога да достигне първи. Фишер, Магри, Фишер отново. Добър шпагат на Палмър. Топката е Джик Стил. Фрай. Добре навлезна Фрай. Как преминаха нашата халфа линия? Там не покрит се оказва футболист в синьо. И резултатът е 1 на 3. Мидълсбро. И матираха с този ход. Къде бяха нашите защитници? Какво подаване? Нека да видим. Абсолютно непокрит. Виждате го кога тръгва. Никакъв шанс за Аран. Мисля, че е време за Карлтън Морис. Някои ще кажат прекалено късно, но така е понякога във футбола. Държахме инициативата до последно. С повече вълне на топката, повече удари и с по-малко голове съответно. Смяна е в състава на Боро. Минутата е 67, резултатът е 1 на 3. Доволни са привържениците на гостите, няма как. Водят убедително. И остава прекалено малко време до края на този двубой. Жалко наистина. Бяха в страхотна форма. Все пак още нищо не е решено, няма да се предаваме. Там е жълт картон. Авантажа премина. Естествено, че ще премина точно когато ще подам топката и те ще отнемат. Панирахме се. Много грешки. Никой не очаква от такова падение. Именно като домакини. Също отбор по-низко стоящ от нас класирането. Хелик. Добре на точната позиция. Патино към Британ. Да видим. Деван такова ще тръгне ли най-накрая на този спринт? Не иска. Британ. Минутата е 70-та, резултатът е 1 на 3. Баси. Баси към Вит. Вит тръгва. Предни позиции, няма с кого обаче. Лева и сека изостава назад. Палмър. Патино. Добре намери там Британ. Страхотен тръгълник. Тук се получи. Деван такова са излиза с пространство пред себе си. Пас към Амина Баси. Какво направи Амина Баси? Това трябваше да е 2 на 3. Това трябваше да е 2 на 3. И да имаме шанс да се доберем до точката поне. Много лошо изпълнение на Мина Баси. Не мога да повярвам. Страхотно разиграхме там ситуацията. Трябваше по-хубав завършит удар определено. Но Мина Баси ще вземе ли там първа? Не. Никакъв шанс. Фишер. Хаусън. Към Крукс. Този пас ще мине ли? Минава. Дори и става страхотно двойно. С по едно докосване как завършиха тази атака. Феноменално изиграха Мидълсбро. Завършващи удар беше слаб обаче. Лева и сека на левия фланг. Пуска към Ромал Палмър. Той ще му върне. Точно така. И ми сека навлиза. Хубав фейкшот на лева и сека. Удар на изсека. Рикошет. Топката остава в него. Може би не трябваше да дава дуспът авантаж. Няма значение. Важно, че печелим и дуспът в тази ситуация. Гола беше почти сигурен. Хубав фейкшот. Определено. Макнер блокира топката с ръка. Им лева и сека за топката. Минутата е 77. Напрежението расте. Ще я бием в средата. Удар на изсека. Никакъв шанс за вратаря. 2 на 3. И едно още време. Вземи топката. Къде отиваш да се радваш? Изсека. С четвърти гол в четвърти матч. Страхотна форма се намира и лева и сека.
Браво, имаме още 10 на 12 минути с продължението 15 и кажете поне за още една атака. Ако трябва с нарушения тук, ако не успеем да вземем рано топката, те ще сбъркат. Браво на Вита, именно към Исека. Исека към Палмър. Девантко към Патино. Амина Баси. Палмър. Исека. Вита, добродвойно ли ще стане тук? Страхотен пас на Вита към лева. Исека, добра възможност. Ще има центриране. Исека навлиза. Хубаво центриране на втора града. Там е Девантко. Добре, изчистена топка. Първа там Палмър. Хайде де Палмър. По-точно подаване. Исека, стигни. Браво на Исека. С колко молитви и късмет можеше топката да остане при нас, но не иска. Не иска по дяволите. Нищо. Имаме все още време. Не, и ако така се разцепва защитата при тези разигравания на Мидълсбро, добра меса на Аран. Видя какво се случва, излезна и пресече това подаване. Палмър. Към Вита. Добре промуши топката за Исека. Карлтън Морис. Той към Амина Баси. Да видим Баси. Тръгва за Деван тако. Няма никой около него. Хайде, къде са нашите? Падаме. Малко време остава. Малко по-атакуваш момчета. Мори ще намери ли Палмър, който да направи 3 на 3 прави гол? Минута 87-ма. Барнсли са отново в двубоя. Невероятен матч. Ромал Палмър. Неочакван герой може да се превърне. Браво. С хубав тръгвеник стана там с Карлтън Морис и Чарли Патино. Феноменални Барнсли за... връщат се в матча за пореден път. Този път след 2 гола пасив. Ромал Палмър в движение с левия крак. Никакъв шанс за вратаря на Мидълсбро. Дали приказката няма да е пълна? Има още 3-4 минути. Хаусън. Мидълсбро може би сега ще са панирали още повече. След като воеха с 2 безответни гола в резултата. Изведнъж... в момента резултата е равен. Тейлър не спира да играе цял матч това момче. Трябва да внимаваме. Удар от дистанция! Каква намеса на Аран там ни спаси. Управено, ние се прибрахме и не искахме да рискуваме с неразчетени влизания. Страхотна намеса на Аран. Центриране. Там Деван такова. Браво! Топката е в Баси. Ще подаде ли към лева Исека, който е един ствен в предни позиции. Исека добре задържа топката. Ще пусне към Палмър. Той към Морис. Морис ще намери ли там Амина Баси? По-бърз е Амина Баси! Добра игра на защитника. 10 секунди до края на редон на продълженията. Ето го, края на матча. Феноменален матч на Forest Park Stadium. Имаше от всичко, както се казва, липсваше само червения картон. Дуспи, нарушения, голове, обрати, палачинки. Всичко по схема. Важно, че спасихме точката в тази среща. Неочаквания герой Ромал Палмър. Няма за какво да са недоволни нашите футболисти. Надявам се и нашите зрители. Ако е така, преснете един лайк на видеото. Абонирайте се за канала. Благодаря ви. Нека да погледнем статистиката. Определено бяхме по-добрия отбор. Виждате владението на топката, ударите отправени, пасовете. Но понякога така е в футбола. Това ще бъде от Forest Park Stadium. Барнсли 3, Мидълсбро 3. Чао и до нови срещи, приятели!